Музика, стил, изтънченост, страст и емоция. Всичко това се съчетава с пълна сила в салсата. Тръгва от САЩ през 60-те години на 20 век, когато карибските имигранти, мечтайки за своите ритми, продължавали да танцуват, за да се чувстват свободни. В превод от испански салса означава сос, в истинския си смисъл, защото салсата е смесица от много стилове, звуци и инструменти. Днес салсата е стил на живот, начин на мислене и себеизразяване за мнозина, като за момичетата и момчетата от школата Салса Кон Мигел. В нашата школа се преподава предимно, се започнало с кюбан стайл, истинския кюбан стайл, като във времето сме развили и други стилове, като LA, Ню Йорк. Петте най-добри двойки от школата ще представят България на световното първенство по салса, което ще се проведе през декември в Орландо, Флорида. За да заминат обаче им трябва спонсор, който да плати костюмите, самолетните билети и престол в хотел. Останалото е в ръцете на младите танцори. При танца в салсата винаги излиза истинската същност на човека. Няма нещо, което да можеш да скриеш, ако танцуваш. Когато някой е по-свит или по-срамежлив, танцува по-прибрано, когато е по-отворен и се личи, показва се на другите хора. Неподправената салса е спонтанна, темпераментна и сложна музика, а танцът е жив и сексапилен. Той може да бъде доста бавен или наистина бърз, а и ритъмът може да се променя по време на песента. Имаш допир с много хора, примерно от противоположния пол. В един момент просто всичко става едно, ставаш с музиката едно и не мислиш, много не разсъждаваш. Където и да отидеш сам, не си сам, защото познаваш, всички познаваш и винаги има с кой да танцуваш, с кой да говориш. Салса се танцува на музика с повтарящ ритъм от 8 удара. Колкото хора танцуват салса, толкова са и стиловете, защото салса е напълно свободен танц, без правила, без стандарти и без граници, които трябва да се спазват, както и животът.